Здравейте отново на всички приятели! Ако вие имате налепи по зъбите и по езика, ако имате лош дъх, ако имате отоци вътре в устната кухина, чувствителност на зъбите, както и оголване на венците или парадонтоза, то това видео е за вас. Когато твърде много токсини навлизат в кръвта и черният дроб не може да се справи с тях, те достигат и до устната кухина и именно тези симптоми са предизвикани от токсините и от шлаките, които се задържат в нашето тяло. Сутрин, когато станете от сън, първата ви работа, влизайки в банята, където съм и аз в момента, е да си направите жабуркане с студено пресовано слънчогледово масло или така наречения шарлан. Шарлана е едно от средствата, които изключително добре изчиства, буквално изсмуква токсините и шлаките от устната кухина. Една буквално чайна лъжичка като начало ви е достатъчна. Жабурите добре, докато стане бяла пяна и изплювате, след което си промивате с топла вода и отново изплювате. Много е важно да не гълтате шарлана, защото връща отново токсините и шлаките в своето тяло. След което втората стъпка е да се измиете хубаво зъбите и за финал за свеж дъх в устата и отново за детокс и дезинфекция. Това, което ви препоръчам, е концентрат от хлорофил. Ето го моя хлорофил, който е течен. Уха е прекрасно на мента, има вътре и правим жабуркане. Тази процедура с хлорофила я препоръчам между храненията или по-точно след всяко хранене, когато нашата храносмилателна система влиза в режим на пречистване. Тоест след всяко хранене използвайте момента да жабурите с концентриран хлорофил. Пробвайте тези съвети и ще се радвам да споделите отзиви как се чувствате. Нашето здраве започва от червата. Каквото и да правим, колкото и да чистим другите органи, ако ние не си почистим основно червата, тези процеси отново ще се връщат през определено време. Ако искате отечния хлорофил, напишете в коментар думичката "Искам", ще ви помогна да си го поръчате. Ако това видео ви е полезно, слагайте по един лайк и го споделете. Бъдете здрави!